Йо, машинки, аз съм Митито и ще ви представя новата ни рубрика в канала Златната седмица, която ще се води от мен. Златната седмица ще бъде поредица за спортни класации, като първият епизод ще е на тема 7-те най-незабравими финала в Шампионска лига. Под номер 7 съм решил да ви представя един финал, който не си спомняте много добре, а някои от вас сигурно не са и чували. Точно преди 30 години до финала достигат два малко по-различни отбора от обичайните грандове, а именно Олимпик Марсилия и Цървена звезда. По пътя си до финала те отстраняват отбори като Динамо Дрезден, Байер Мюнхен, Милан и Спартак Москва. Силно впечатление ми прави голямата резултатност на двата отбора, отбелязвайки съответно 18 и 22 гола до финалния матч. Противоположно на очакванията, финала свършва 0-0 след 120 минути. В състава на Любко Петрович всички играчи са от Югославия без един, което прави успеха им след Дуспи още по-значим. За Марсилия най-доброто те първа предстои, спечелвайки финала 2 години по-късно срещу Милан. Ред е на номер 6. Там съм поставил финалът от 2006 година между отборите на Барселона и Арсенал. Може би всички бихме се съгласили, че това са най-силните отбори през въпросната 2006 година. Като доказателство за това може да видим дефанзивната мощ на двата отбора, които са получили общо 6 гола във вратата си, а конкретно Арсенал ни са инкасирали такъв от 10 матча, което е рекорд и до днес. Но с какво този финал е толкова забележителен? Ами достатъчно е да видим двата състава и резервите им. Роналдиньо, Ето и Людовик Жули срещу Анри, Люнберг и Перес. В резервите блестят имената на младите Шави и Иниеста, Денис Беркамп и Робин Ван Перси. Самият матч започва с натиск на Арсенал, докато в 18-та минута ни идва ювелирен пас на Роналдиньо, разкъсващ силната отбрана на англичаните. В този начин Етоо се озовава сам срещу Леман, който фаулира камерунецът извън наказателното поле и бива изгонен за това си действие. Рубен Перес бива изваден, за да може Алмония да застане под рамката на вратата. Противоречиво на очакванията, Арсенал повежда в резултата след гол на Сол Кембъл след центриране на Анри. През второто полувреме в игра влиза Андрес Иниеста, но и той не може да помогне на каталунците да изравнат. В 70-та минута Барса прави нова смяна, като в игра влиза Жулиано Белети. 5 минути по-късно Ето успява да изравни резултат, а след още 5 минути именно резервата Билети дава аванс на испанците. До края остават 10 минути, но играчите на Арсенал са прекалено изморени. Така Барселона взимат своята втора шампионска лига в историята си. На пето място съм поставил изцяло италианския финал от 2003 година между Милан и Ювентус. Тук обаче няма да ви разказвам с подробности. Реших да ви покажа, че когато си орисан да спечелиш шампионската лига, няма сила и отбори, които да те спрат. С тази снимка ви връщам в крайното класиране през сезон 2001-2002 година. На нея ясно се вижда как същия този отбор на Милан буквално трепери до последния кръг за това дали ще играе матч за влизане в груповата фаза на Шампионска лига или ще бъде в групите на Купата на УЕФА. Крайна сметка след 3 загуби на Болония в последните 4 матча и след загуби на Киево и Лацио пред последния кръг на първенството, Милан успява да се класира за третия квалификационен кръг на Шампионска лига, където задачата им не е никак лесна. Както виждате от следващата снимка, там те срещат силния отбор на Слован Либерец и само чрез правилото за гол на чужд терен успяват да влезнат в същинската част на надпреварата, където на полуфинала срещат друг италиански гранд – Интер. В двата мача помежду им не успяват да се победят, но отново съдбата им намигва след 0-0 като домакин и 1-1 като гост на еноимения стадион Сан Сиро. Финалът с Ювентус свършва 0-0 след 120 минути игра. При 11-метровите удари по-здрави нерви показват русонерите сред точни попадения на Сержиньо, Алесандро Неста и Андрей Шевченко. За старата госпожа с пропуски се отличават Давид Трезеге и уругвайците Салаета и Монтеро. Четвъртото място е за финалът от 2012 година между Челси и Байер Мюнхен. Този финал е малко по-специален за мен. Откъде да започна? Може би оттам,
че през месец март Челси уволняват треньора си Андре Вилаш-Боаш и гласуват доверие на помощникът му Роберто Ди Матео. В средата на април са двата полуфинала, противопоставящи отборите на Челси и Барселона и Байерн Мюнхен срещу Реал Мадрид. Какви полуфинали само? Помните ли? Всички очакват Ел Класико на финалът в Мюнхен. Вместо това обаче, другите два отбора се класират за него, след 3-2 за Челси и победа за Байерн с Дуспи. Интересното е, че отборът от Англия не може да разчита на Джон Тери, Иванович, Рамирес и Раул Мейрелеш. От другата страна наказаните са Алаба, Бачтубер и Луис Густаво. Всичко това прави финала непредвидим, какъвто беше и стартовия състав на сините, където титуляри на левия фланг бяха Ашли Кол и Райан Бъртранд, който също е бек. Безспорно това изненада баварците и въпреки атомното им нападение в лицето на Тони Крос, Шванштайгер, Мюлер, Рубен, Рибери и Марио Гомес на върха на атаката, те успяват да открият резултата едва в 83-та минута. Радостта им обаче трае само 5 минути. Авторът на изравнителното попадение е Дидие Дрогба, който прави дуспа в екстра тайма на матча, но получава само жълт картон за това си деяние, а не като преди 4 години, когато във финала срещу Манчестър Юнайтед бива изгонен и Тери пропусна решаващата пета дуспа тогава. Този път обаче именно той трябваше да вкара тази пета дуспа за сините и по този начин те станаха първият лондонски клуб с трофей от Шампионска лига. За баварците важи в пълна сила поговорката «Това, което не те убива, те прави по-силен». Като година по-късно правят требъл, надигравайки Борусия Дортмунд в изцяло германски финал в Шампионската лига. Време е за призовата тройка. А кого съм поставил там? Ще видите след рекламите. Базикам се, няма реклами. Ред е на кралския клуб да се покаже в класацията ми. А кой финал съм избрал? Какво ще кажете за първия в историята си градски финал в Шампионската лига? Атлетико Мадрид срещу Реал Мадрид. Помислете си само. Продължение на 58 издания на Шампионската лига, градове като Лондон, Милано, Глазгол, Манчестър и Ливърпул не са имали двама представители в финалната среща на най-престижния клубен турнир в света. Само този факт е достатъчен за място в класацията ми, но самият матч беше не по-малко забележителен от тези, които съм поставил на втора и първа позиция. Атлетико Мадрид откриват резултата през първото полувреме и се оттеглят с гол аванс на почивката, но постепенно белия балет затягат обръча към вратата на Тибо Куртуа, но нещо все не им достига за изравнителен гол. И така до 93-та минута, когато при центриране от корнер Серхио Рамос се извисява във въздуха и праща мача в продължение, където дюшекчиите са останали без сили и Реал успява да отбележат нови три попадения – на Гарет Бел, Марсело и Кристиано Роналдо, за да оформят крайното 4-1 след 120 минути игра. Ред е на тежката артилерия. Остават два финала до края, а на второ място реших да сложа финалът, който ми е по-далечен в миналото. Всъщност няма да ви лъжа, че никога не съм гледал 90-те минути от матч. Може би много от вас не са го гледали, но няма човек, който да не знае какво е станало през въпросният финал от 1999 година. Точно така, говоря за срещата между Манчестър Юнайтед и Байерн Мюнхен, играна пред 90 000 зрители на Камп Ноу. Заради мачове като този се запалваш към играта. Матч между два от колосите във футбола с милиони фенове по света. Матч останал в историята като един от най-големите обрати във футбола. Как се развива той? Рано-рано баварците откриват резултата от пряк свободен удар, който матира Петър Шмайхел. До края на полувремето няма чисти голови възможности. В началото на второто полувреме, първо Дейвид Бекъм пропуска отлична възможност да изравни, а след това баварците удрят две греди, преди в игра да влезне Оле Гунар Солскияр. Минутата е 90-та, резултата е 1-0 за Байерн. Корнер пред тяхната врата. И гол, 1-1. Всеки би си казал, че матч влиза в продължение, но не така мислеше убиецът с бебешкото лице. Само две минути след това той отново наказва Байерн след нов корнер и така Манчестър Юнайтед печелят Шампионската лига, а с това и своя първи требъл в историята си. И сега е момента, който всички очакват. Но какво мога да ви кажа,
в 2 минути за финалът в Истанбул от 2005 година между Милан и Ливърпул. Мога да говоря с часове, без да съм фен на двата отбора. Матчът започва с рекорд неподобрени до днес. След само 53 секунди игра, капитанът на Милан Паоло Малдини открива резултата. Следва отменен гол на Шевченко заради засада, за да стигнем до момента, в който именно той подава на Ернан Креспо за 2 на 0. До края на полувремето обаче има време и за геният на Кака. Той прави асистенция за Креспо. На полувремето двата отбора се оттеглят при резултат 3 на 0 за русонерите. Помислете си само колко подобни матча сте гледали, без значение дали е за първенство или купа. Какво се случва на почивката, никой не знае, но след едно спасяване на Ежи Дудек, отборът на червените се преобразява и само в рамките на 6 минути успяват да изравнят до 3 на 3, като Стивън Джерард бележи с глава в 54-та минута, а само 2 по-късно Владимир Шмицер вкарва от сериозна дистанция, за да стигнем и до 60-та минута, когато е отсъдена дуспа за нарушение срещу капитана Джерард и превърната в гол от Шави Алонсо, макар и след добавка. До краят на матча италианците отново взимат превес, но така и не успяват да вкарат четвърти гол. В продълженията Дудек прави спасяването на сезона, очи в очи срещу Шевченко, и праща мача в дуспи, където танцът му по голо линията и трите спасени дуспи ще останат в историята. Да, Ливърпул спечели този матч, след като изоставаше с 0 на 3 на полувремето. Може би всяко едно клише би било вярно, но каква по-голяма реклама за футбола от това този матч да се играе като финал за най-престижния клубен турнир в света? Ще се радвам долу в коментарите да ми напишете как вие бихте подредили същата тази класация. Това беше от мен за днес. Ако ви е харесало, се абонирайте за канала ни.